Дом-паметник на връх Бузлуджа. Вътрешен кръг. Второ издание от 1983 година. От двете страни на централния вход на дом-паметника с релефни букви са изписани стихове от Интернационала и Работнически марш. Фоайето е художествено оформено с две скулптурни композиции «Свобода» и «Партия». Тържествената зала е с диаметър 60 метра. Във вътрешния и кръг на площ от 550 квадратни метра е изпълнена монументална художествена композиция. Създаването на партията. Борба. 9 септември 1944 година. Победата на 9 септември 1944 година. Съвременна България. Домът-паметник на връх Бузлуджа чрез своя величествен, чист и лаконичен архитектурен образ и чрез силата на монументалните изобразителни изкуства разкрива голямата идеологическа същност и значение на историческите събития станали на връх Бузлуджа.